Поставя съм батерия, часът е 6:20. Трябва да направим една обиколка на Витоша. Обиколката на Витоша е приблизително 100 км и около 2000 метра положителна денивелация. Остават само още 97 км. О, пълн. Първи 10 км. Тежкото мина, само става леко. Само още 90 км. Леко бутане. 20 км! Айде! Айде! 30! Къде отиваме? Босне! Сега следва изкачването към Чуйпетлово. 40 км пътя е само нагоре. Сега започва състезанието, истинското. До тук беше загряшката. Добре, че имаме две момчета от сервиза. Със сигурност. Чува ли се? Помамери васенцата в гумата. Опа! 50 км. Става още толкова. Трудното мина. Вече натискаме. 70 км. Имаме аварирал. А Ярема ще го оставим. Аре, братле. Аймо, скоро още малко. Първи изгорял. Тук е спасителя. Останахме трима, но продължаваме. На кой километър сме, Марио? 80 без ръце. Така най-добре при нея. 90 км последни напъни. Натискай! 100 км, батко. Мачкай. Това се повтаря.